Следващото упражнение отново за бицепс, но този път работиме за външната глава на бицепса и за брахиалиса. Значи правиме чуково сгъване с дъмбели. Това, което искам да кажа, че аз го изпълнявам по малко по-различен начин. Когато вдигам тежестите, не вдигам направо, леко изкривявам настрани, в смисъл прибирам тежестта към мене. При мен този вариант работи доста по-добре. В противен случай усещам повече брахиалиса да ми се натоварва, а не до толкова външната глава на бицепса. Правиме 8 повторения, 3 серии по 8 повторения на ръка, което означава, че общо правиме 16 повторения с една минута почивка между сериите. Готови сме. Той още не е освоил моя начин на изпълнение, така че не гарантираме, че изпълнението тук ще е перфектно, но ще се стремим да ви покажем перфектното изпълнение. Ще работим. Добре. Добре. Окей. Малко. Не пружинирай толкова, по-чисто го прави и вкарай. Добре. Вкарай тежестта още по-навътре към тялото. Изкарай малко лаката. Изкарай малко лаката. Ей това. Добре. Добре. Не отпускай ръката да виси долу. Свободната ръка. Дръж я стегната. Така. Добре. Добре. Значи грешката ти беше, че дигаш дъмбелите прекалено нагоре. Целта е да спираш някъде тук. Леко можеш да извърташ тялото. Спираш тук и ръката, която не работи, винаги е готова за работа. Не я отпускаш така. Винаги е готова за работа. Това е.